Така, носител на приза на Академията за мода BG Модна икона 2022 в категория изкуство е актрисата Мария Бакалова. Аплодисменти. Тя изпрати специално видеопослание до професор Лубомир Стойков и Академията за мода, в което искрено и емоционално благодари за високото признание и посвещава наградата си на жените с най-голяма заслуга за стила й, майка й и нейната лична асистентка Джесика Пастер. Уважаеми професор Лубомир Стойков и Академия за мода България, искам да ви благодаря от цялото си сърце за тази огромна чест и призвание, което ми връчвате днес. Каквито и думи да се опитам да събера следващите няколко изречения, вероятно няма да бъдат достатъчни, за да изразят какво чувствам и колко съм трогната, благодарна, полъскана, развълнувана, щастлива, радостна. Не знам. Благодаря. Наистина, благодаря. Последната година и половина, може би почти две, имах възможността да се докосна до доста интересни туалети. Доста интересни и провокативни рокли. Някои идващи от бъдещето, други сякаш от кралски дворец. Трети сякаш от детска приказка. Четвърти екстремни, провокативни, дръзки, шик. Последната година и половина, благодарение на моята невероятна стилистка и близък приятел Джесика Пастер, успях да погледна в света на модата. По-отблизо. Да разбера какво е всъщност модата. И колко велико изкуство е. Откакто се срещнах с Джесика, започнах да уча. Защо този модел е направен с тази материя, по тази кройка, с този силует, с тази щампа? Какво е провокирало, какво е вдъхновило дизайнера да създаде точно този модел? Величествено. Точно заради това, все повече си позволяваме да експериментираме с неща. Все повече се впускаме в неизвестното. Защото когато започнеш да разбираш едно изкуство, тогава можеш да си позволиш, чак тогава можеш да си позволиш да играеш с него. Или поне аз така си мисля. Тази награда искам да я посветя на моята прекрасна стилистка Джесика Пастер, която е зад всяка една визия, в която съм имала честа да облека и да бъде мой колаборатор в идеите ми, да ме напътства, но без да посочва с пръста това е правилно, това е грешно. А да има процес на комуникация. Но, тук е момента, в който искам да изкажа огромна благодарност и да допосветя наградата на още един човек, който създаде модата за мене в много-много ранното начало на моя живот. Това е моята майка. Мамо, както съм в тези интересни места, събития, дрехи. Забелязвам нещо, което не си давах сметка преди. Силното оръжие на Джесика и нейно най-любимо е тейлоринг. Това всъщност е изкуството, което ти правиш, откакто аз нося красиви дрехи. Когато бях малка на 5-6 години и нямахме възможността да купим всяка една нова тренди дрешка, последен писък на модата. Точно ти прекрояваше всяка една дреха. Намираше начин да направиш нещата много по-готини, много по-дръзки, много по-екстремни, много по-екстравагантни. Къде ще скъсиш ръкав, къде ще направиш подгъв, къде ще сложиш манисто, някъде перла, друг път камъче. Ти създаваше изкуство. Тази награда я посвещавам и на теб. Защото благодарение на тебе, от ранна детска възраст, ранна момическа възраст, аз се докоснах до света на модата. Благодаря на тези две силни жени, които ме държат за двете ръце и ми показват колко е красиво и интересно да си играеш. Как всъщност можеш да се забавляваш. И как света става по-цветен. С нещо по-цветно. Пък то дори не е черно. Благодаря ви от цялото си сърце. И лятото идва. Нека се подготвим за него. Мария Бакалова е
първата българка и първата българска актриса, която направи безпрецедентен пробив в световната модна култура, в света на висшата мода. Аз отдавна наблюдавам нейния стил, нейните изяви, нямам предвид само в чудесните роли, които тя направи и не случайно беше удостоена с номинации за Оскар и за Златен глобус, но и това, че най-големите брандове непрекъснато я канят и я включват като тяхно лице за важни специални събития, за червения килим. Тук обаче има нещо, което е лична заслуга на Мария Бакалова. Не е достатъчно само да носиш дрехи на големи, скъпи, луксозни брандове. Тя има усет и тя умее да показва дрехата, умее да я носи. Също важи и за аксесуарите. На мен лично ми харесва този микс, който тя притежава от индивидуална чувствителност към облеклото, към допълненията, към външността по принцип. Нейното отношение, което е съхранило и детинския купнеж към красивата мода, до това, което можем да го наречем талант. Талант за публична изява, талант за общуване с модата и с произведенията на модния дизайн. Лично на мен, в естетически план, най-много ми харесват двете крайности. Защото има случаи, когато тя е облечена на границата на стила фру-фру. Доста пъстро, доста игриво, дори бих казал в известна степен естетически небрежно. От една страна и от друга страна тази уникалност, която аутфити, примерно на Кристиан Диор или пък на понякога и Луи Вютон, и придават да бъде като една гранд дама в висшата мода. Така че тези два полюса на мен лично много ми допадат. Аз мисля, че тя се справя еднакво добре и с едната, и с другата роля в това отношение. Така че моите адмирации за Мария Бакалова. Аз лично бях много развълнуван, когато получих нейното видеопослание лично до мен, до Академията за мода, в което тя благодари и на Академията, но и на своята стилистка Джесика Пастър, на майка си също така. Слава Богу, че те има, желая ти нови успехи. Българската мода, Академията за мода се гордее с тебе. Това е едно лице, което показа на всички, че всъщност ние сме значими. Защото когато България е малка, доста често пренебрегвана, незабелязана, много често, преди години, когато съм пътувала в чужбина, най-не обичах да ми казват, нали, откъде си, като в момента, в който кажа от България, и те започват да се чудат, не знаеки. Сега не всеки е грамотен. И бъркайки с Румения, нещо друго, Албания, нали, нещо около това, какво точно е, никой не знае. Мен това адски много ме дразнеше. Мария Бакалова направи така, освен нея, разбира се, и Стоичков, и други българи имаме, но това са най-ярките български фигури, прославили България извън пределите. Така че ние можем само да се гордеем, че имаме такива лица, толкова смели, толкова категорични в това, което правят извън страната, че просто можем само да аплодираме и да се възхищаваме. И най-важното, че дават пример страхотен и послание на младите хора, че всичко е възможно, че ние не сме някъде там забутани в ъгъла на света или в периферията, ние можем да бъдем и в центъра на събитията. Браво, Мария Бакалова! Браво, заслужено! Аз първо искам да кажа, че съм супер фен на Мария и не само на постиженията и като актриса, защото те са безспорни, но на отношението, което тя има. Във всяко едно интервю тя винаги говори за България, за тази част на Европа, която някакси наистина в световен мащаб може би остава винаги в сянката на едни такива персонажи, които се дават в киното, на винаги лошите, винаги тези, които не са доразбрали идеята. Много ми харесва и съм супер горда, че имаме човек, който да представя България толкова достойно като нея. Пак казвам, не само като актриса, защото тя е невероятна, а като публична личност, която знае как да поставя важните въпроси на масата. Аз съм изключително впечатлена от Мария Бакалова. Допада ми и начина, по който си върши професионално работата, и разбира се, стила ѝ е впечатляващ. Само за година и половина, мисля, откакто беше номинирана за Оскар, тя доказа, че
може да направи неща, които актриси с много по-дългогодишен стаж от нея не успяват да направят нито в кариерата си, нито по отношение на стила си. Брилянтен стил, няма как да остане незабелязан, не само в България и по света, и мисля, че тепърва ще виждаме Мария Бакалова като една огромна звезда. Това, което ми прави впечатление при нея, че при нея няма грешка в подбора на тоалети. Много внимателно са подбрани и спрямо събитието, и спрямо повода, и наистина винаги е различна и в същото време открояваща се. Освен, че си носител на БГ модна икона, тези, които те познават добре, знаят, че ти си един от най-добрите модни дизайнери в България. От гледна точка на това, как би определила нейния стил? О, изключително, как обичам да казвам тази дума, чуждица, извинявам се за това, не обичам да ползвам чуждица, много софистикейтед, изискана. Много изискана визия винаги показва. Много, пак казвам думата смела, не случайно ще я повторя, защото това е едно смело момиче. Освен всичко останало, което има като талант, способности, борбеност, амбиция, тя е много смела. И дори по начина, по който говори, личи тази смелост. Аз много оценявам това качество в хората. Тя е и дръзка в това, което облича и показва. Един път може да бъде абсолютно класик холивуд стил. След това може да пробва нещо, което дори може да шокира. Но тя го носи с такава увереност. Тя го носи с и тая чиста детска невинност, която излъчва, мисля, че е едно от основните и оръжия в Холивуд. Защото там са започнали вече да оценяват по-скоро или да са свикнали с шаблона на холивудската звезда. Мария Бакалова отива с абсолютната си чиста детска невинност и ги пленява с тази усмивка на Мона Лиза до някъде. Тя я притежава и точно това тънко, детско, момичешко усещане, когато я гледаш и сигурно и като говориш с нея, през цялото време пълни атмосферата. Аз мисля, че това е и нейният стил в облеклото. Просто там е много силно.